Здравейте! Радвам се да споделя с вас, че октомври месец в Несебър ще стартира курса Photoshop началото. В курса се набляга на основни техники и практики за работа с програмата, където ще започнем с изучаването на интерфейса на самата програма, различните панели, менюта, как да ги използваме, как да ги персонализираме, за да са ми удобни за работа. Ще преминем към палитрата с инструменти, където ще се упражняваме с най-често използваните от тях. Ще обърнем специално внимание на техниките в Photoshop, като маскинг, Drop Shadow и много други. Накрая ще завършим с обзор на филтрите в Photoshop. Photoshop е стандарт и първи избор на всички арт екипи по света. Затова ако сте решили, че това ще е вашия професионален път или просто обичате изкуството, този курс е за вас. Повече информация може да получите на сайта www.solbring.com или директно може да ни пишете на email education@solbring.com. Надявам се скоро да се видим.